Всички виждате хубавите страни на мрежовия маркетинг. Успехите, аплодисментите, постиженията, резултатите, усмивките, свободата. Но почти никой не говори за трудните моменти. За това какво се случва зад колисите. Истината е, че има и дни без резултати. Има дни, в които хората изобщо не те виждат, игнорират те. Има моменти на съмнение. И много повече работа, която никой не вижда. И точно тук идва истинският въпрос. Не е дали бизнесът работи, а дали ти си готов да започнеш нещо ново. Дали си готов да поемеш отговорност за себе си, да се учиш, да растеш и да издържиш, когато е тихо. Защото мрежовият маркетинг не е бързи пари. Това е маратон, това е школа по дисциплина, по комуникация, по вяра в себе си. Това е бизнес, който те изгражда като човек. Ако търсиш сигурна заплата, това не е твоето място. Но ако търсиш да създадеш нещо свое, с време, подкрепа и реална система за теб, тогава си на правилното място. Въпросът е прост. Готов ли си да започнеш и колко си готов да издържиш?